Натам иди. Дай тук, че тия деца пак нещо се яде. След това вече нищо не ни пречи да вземете приятелка от центъра на кръстовището. И да минете през някакви магазини. Не идвай толкова на тука. Тези думи буквално. Остави я. Внимавайте с него. Ако можете, се върнете до вкъщи, завивайки само наляво. Най-трудното обаче идва накрая. Паркирането. Но направо си е 50 на 50 и понякога кара да дори сурови мъже да плащат. Седни там при Куина, майко, и... Остави я. Ох, сега тук дали има достатъчно място? Спрете на косъм. Още малко. Още малко, още малко. Мамина сладичка, мамо, мамина. Мамина